Видове данъци в Германия. Ако сте любопитни как функционира данъчната система в тази страна, това видео е за вас. Открийте някои основни видове данъци, които гражданите и предприятията трябва да заплащат. Данък върху доходите. Einkommensteuer. Това е данъкът, който се плаща върху доходите от работа и други източници на доход. Номер 2. Данък върху добавената стойност. Umsatzsteuer. Това е данъкът върху стойността на стоките и услугите, продавани в Германия. Номер 3. Корпоративни данъци. Körperschaftsteuer. Това са данъци върху печалбата на предприятията. Номер 4. Местен данък върху доходите от търговска дейност. Gewerbesteuer. Това е данък, който се заплаща от предприятията. Номер 5. Имотен данък. Grundsteuer. Това е данък върху собствеността и се заплаща от собствениците на имоти. Таксите за имотен данък се определят от местните органи и варират въз основа на стойността на имота. Германия има сложна данъчна система, но с разбиране и правилна подготовка може да ги разберете и спазите. Надявам се, че това видео ви помогна да разберете някои от основните видове данъци в Германия. Благодаря ви за гледането. Не забравяйте да споделите и да ме последвате за още интересна информация.